Днес сме 24 декември, бъдни вечер и ще правим содена питка. Всяка година, от 3-4 години и всеки път ми се получава много добре, но този път ще я пробвам по различна рецепта, тъй като нещо много интересно ще я правя в плик за печене. И разбира се, много малко съставки: сол, захар, сода, бак пулвер. Аз ще използвам зехтин и газирана вода. Зехтин ще използвам, може да използвате и олио, просто аз много обичам фокача, тя така, нали, отгоре се маже с зехтин, затова тази година ще я пробвам с зехтин. И ще сложа най-вероятно и някакви подправки, има и лимон, тъй като по принцип содата се гаси в оцет, но се оказа, че ми е свършил оцета, а мен ме мързи да сляза долу до магазина и затова ще я изгася с лимон, дано стане. Забравяме и брашното, разбира се, нали, ще ни трябва и брашно. Прибавих 300 мл газирана вода, изтисках около една супена лъжица лимонов сок, иначе трябва една супена лъжица оцет, и сега прибавям една чайна лъжица сода. Магията стана, химичната реакция се случва, така че мога да ви кажа, че и с лимон става. Важното е да е киселина. Ако нямате оцет и лимонче. Ето така трябва да стане. Голяма съм химичка, ей. Сложих един бак пулвер при първата партида с брашно. Общо ще ни трябват 500 грама по рецепта, но знаете, за доумесване отива повече, така че колкото поеме. И сега прибавим това към водната част. Започнах да меся, като постоянно си прибавям брашно, докато не ми престане да лепка. Малко жълта се получи, защото добавих куркума, риган и ронена чубрица. Защото си е моята питка и мога да си я правя каквото си искам. И сега месим, докато не престане да лепка. И да не забравите най-важната съставка. След, разбира се, щипката любов, това е паричката. Все пак е постна питка за бъдни вечер с паричка. Така че забучвате я някъде. Аз ще я завъртя, за да не знам къде. Не, че ще я разчупвам масно все пак. И така месим. Няма да мога да снимам, тъй като не ми е удобно да снимам и да меся. И след малко се включвам да ви я покажа. Месих я, оформих на такава топчица, на питчица. Увих едно левче в алуминиево фолио, защото все пак мръсните пари не може да са така в питката просто. Забочих го някъде, доумесих, завъртях, идея си нямам къде. И сега трябва да престои 1 час в хладилника, след което я прехвърляме в плик. Отгоре слагаме алуминиево фолио и печем първо на 220 градуса за около 20 минути, след което намаляме на 180 за още 20 минути или до готовност. Ето ми е готовата питка. Около 45 минути, 50 минути се пече. Първо на 220 градуса, после на 180 с вентилатор в плик. След като е готова, веднага трябва да махнете от плика, така да го разтворите и да напръскате с вода и да похлупите с кърпа. Нали е? Да. Радвам се.